Има време за танци, а ние тук ще се подготвим. Ръченица, вал, санго. Ще опитаме стъпките с закряска. Какво си избирате? Добър вечер. Добър вечер, честито Рождество Христово, най-вече честита награда Юлия. Премиера pentru complex de la TV Titan. Наистина съм много щастлива. Изпращам 2007 с много хубави думи и с много топлина от вас. Искам да ви пожелая да бъдете жива, здрава и все така млади. Не знам. И моята внучка Станимира Стоянов. Gata, perfect în acest moment. Se și vede în ce poziție am antena. Deci antena e dipolul deschis. Dobriciu de la bulgari. 143. Базото се всичко завършва с добър край, като приказка. Ало. Здравейте. Здравейте. Честита Коледа. Искам да поздравя